Удалете? Да. Разбра... Точно така? Да. Речено, сторено. Да, точно така. Готово. Разбречено, сторено. Ловджийка. Готов съм. Да. Да, речено. Здравей. Разбрано е. Точно така. Да. Да, речено сто. Ловец. Поделете. Да. Точно така. Да. Точно така. Разбрано е. Повелете. Струи се, струи се. Готов съм. Точно така. Да. Реч? Да. Да? Ловец. Точно така. Речено, сторено. Готов си. Точно така. Да. Точно така. Да. Точно така. Речено, сторено. Поделете. Готов. Точно така. Разбрано е. Да. Повелете. Да, точно така. Готова съм. Ловчийка. Да. Повелете. Точно така. Ловец. Готов съм. Готов съм. Речено, сторено. Да? Да. Речено, сторено. Готов съм. Дървар. Здраво. Разбрано е. Да. Да? Разбрано. Да. Да, ловджийка.
Повелете, речено сторено. Струи се! Да, дървар. Готов съм. Копач на руда. Добър ден. Копач на руда. Здравей! Разбрано е! Да, копач на руда. Готов, речено, сторено. Да? Разбрано е. Точно така. Да. Точно така. Разбра... Да. Речено сто... Да. Да. Точно така. Готово с разбрано. Струи се. Да, разбрано е. Разбрах. Да. Разбрах. Да. Да. Струи се. Разбрах. Да, рече. Да. Здраве, разбрах. Да. Мамо, за майка България! Разбрах. Да. Разбрах. Да. Повелет. Разбрах. Добър ден. Здравейте! Да! Разбрах! Да! Разбрах! Да! Готов съм! Дървар! Здрав... Разбрах... Да. Готов с... Речено, сторено. Добър ден. Да, копач на руда. Здраве. Раз... Да. Разбрах... Да. Точно... Да. Само кажете. Здраве, за майка България! Готов съм. Точно така. Да.
Здраве. Ре. Да. Речено, сторено. Разбрано е. Точно така. Да. Точно така. Разбрано. Речено, сторено. Разбрано е. Ре. Да. Речено, сторено. Разбрано е. Готов. Да. Точно така. Готов съм. Повелете. Речено. Повелете. Точно така. Да. Повелет. Раз. Точно така. Ре. Разбрано е. Да? Ловец. Повелет. Копач на руда. Да? Повелете. Дърва. Дървар. Добре. Да. Разбран. Го повелете. Да? Разбран. Ловец. Готов съм. Ловец. Готов. Да. Точно така. Само кажете. Разбрах. Да. Разбрах. Да. Здравейте. Разбрах. Да. Само разбрах. Да. Мой! Повелете! Разбрах! Да! Разбрах! Да! Разбрах! Да! Само разбрах! Повелете! Да! Да? Да! Здравей! Да! Точно така! Да? Речено, сторено. Готов съм. Добър ден! Готова съм! Копач на руда! Повелете! Разбрано! Струи се! Да.
Добър ден! Готов съм! Да! Повеле, копач на руда! Да, готова повеле, съм! Дърварка! Добър ден! Разбран, струи се! Готова съм. Да, дърварка. Повелете, точно така. Готов съм. Да. Добър ден. Готова съм. Ловджийка. Добър ден. Разбрано. Повелете. Разбрах. Добър ден. Речено, повелете. Да, разбрано. Да? Струи се. Готов съм. Да. Yes. I need help. Готов съм. Разбрах. Да.
Yes. Повелете! Да? Дърварка! Добър ден! Разбрах! Да! Добър ден! Дърварка! Готов съм! Разбрах! Да! Разбрах! Да! Разбрах! Добър ден! Повелете! Да! Готов съм! Повелете! Повелете! Добър ден! На урна! На урна! На урна! Готов, повелете! Готов, повелете! Добър ден! Разбрах! Да! Разбрах! Разбрах! Да! Разбрах! Повелете! Да! Точно да! Дървар! Добър ден! Струй се! Струй се! Повелете! Струй се! Добър ден! Струй се! Yes! I да, need точно help. Така. Дърварка. Повелете. Готова. Дърварка. Повелете. Да. Добър ден, струи се. Добър ден, струи се. Повелете. Струи се. Струи се. Добър ден, струи се. Повелете. Да? Струи се. Повелете. Готова съм. Струи се. Добър ден. Струи се. I need help. Гата. Будет сделано. Приказ. I need help. Повелете. Варвар. Добър ден. Но разбрах. Что? Да. Приказ. Готов. Да. Добър ден. Вор. Разбрах. Разбрах. На оръжие. Да. Да. Добър ден. Добър ден. Майко. Ой. Да. Атака. Приказ. Да. Будет сделано. Будет, да. Ой. Приказ. Да. Что сделать? Атаку. Готов. Атаку. Что? Да. Да. Ой. Атаку. Приказ. Ой. Да. Бой, сделаем атаку!
Готова съм. Да? Струи се. Добър ден. Повелете. Струи се. Готова съм. Да? Струи се. Добър ден. Повелете. Струи се. Готовете! Разбрах! Да! Повелет! Да! Земеделец! Готов съм! Разбрах! Да! Разбрах! Да! На уръжка! Разбрах! Да! Разбрах! Да! Разбрах! Сам разбрах! Да! Разбрах! Да? Да? Струи се. Добър ден. Струи се. Повър... Да. Разбрах. Готов съм. Да. Добър ден. Разбрах. Готов съм. Добър ден. Да. Повелете. Струи се. Yes. Да? Точно така. Струи се. Готов съм. Разбрах. Добър ден. Да. За майка. Разбрах. Да. I am RCFL. Да? Речено сто. Разбрах. Дървар. Добър ден. Струи се. Да? Повелет. Струи се. Добър ден. Струи се. Добър ден. Струи се. Добър. Разбрах. Да. Повелете. Разбрах. Повелете. Да. В бой. Повелете. Разбрах. За на уръжа. В бой. Доварете! На оръжие! За майка България! В бой! Добър ден! За майка! В бой! Поверете! Да! Разбрах! На оръжие! Добър ден! В бой! На оръжие! Добър ден! Да! Разбрах! Really? Повелете! Such a new... Добър ден! Yes.